Здравейте, скъпи зрители! Вие сте с Семейно време с мен, мама Йоко. Ето какво сме ви подготвили за днешния епизод. Днес предаването ще видите: въпроси в парка, любов и отношения, урологични проблеми при децата, разговор с уролога доктор Стоян Пеев, наука за здраве, хранителни алергии, интервю с доктор Нина Шишенкова. Мама и татко питат, а имунологът доктор Цветелина Великова отговаря. Дневникът на една бременна. Личните откровения на мама Йоко. До мен вече е доктор Стоян Пеев, който е специалист по урология и детски уролог с над 20 годишен опит. Работи с деца на възраст от 0 до 18 години и оперира едни от най-тежките урологични аномалии при децата у нас. Участва в многобройни национални конгреси и семинари в областта на урологията. Към момента доктор Пеев работи в отделението по детска урология към Пирогов. През 2022 година получава приза Герой на децата на наградите Златна ябълка, организирани от Националната мрежа за децата. Освен в работата си с децата, той помага на редица инициативи на родителски и пациентски организации. Баща е на две дъщери на 8 и на 6 години. Здравейте, доктор Пеев. Много се радвам да ви имам тук в моето студио. Как сте? Здравейте, Йоко. Благодаря. Добре се чувствам при вас. Баща сте на две момиченца. Да, имам две красиви дъщери. Стела на 8 години и Елена, която след 2 месеца ще стане на 6 годинки. Страхотно да са ви живи и здрави. Благодаря. Ето, имате и Герой на децата на наградите Златна ябълка. Как се става Герой на децата? Благодаря за това отличие на фондацията по спина бифида и хидроцефалия, които са ме номинирали към този формат за Герой на децата към мрежата за децата към България. И след това с гласуване са ме избрали за Герой на децата, което е една наистина много приятна награда и така едно удоволствие за добре свършената работа. Много хубаво, да. Разкажете ми, с какво конкретно се занимава урологията при деца? Урологията е специалността, която се занимава с хирургичното лечение на заболяванията на бъбреците, на цялата пикочо-отделителна система и на мъжката полова система. Съответно, основно това, което ние правим, детските уролози, е работата с деца в тази област. Основно заболяванията при нас са вродени аномалии, като има вродени аномалии на бъбреци, уретери, пикочни мехури, съответно аномалиите и по мъжката полова система, по членчето, по тестисите. И съответно допълнително и много често има заболяванията, свързани с образуването на камъни в бъбреците, така наречената бъбречно-камъна болест, и съответно други спешни състояния, които има в детската урология. Ето, казахте аномалии. Вие сте участвал в редица. Вие казахте, че не са толкова чести, но ето тук съм си, моята редакторка ми е вписала, че сте правили операция на детенце, което е родено с липса на пикочен мехур. Това колко често е и въобще как се оправят едно такова нещо? Аномалията се нарича екстрофия на пикочния мехур. Това е най-рядката аномалия, която има в детската урология. Нямаме съвсем липса на мехур, а липса половината от мехура, като това е една съчетана аномалия заедно с травматологичен и хирургичен проблем, тъй като освен липсата на предната част на мехура, липсват и предната част на костите на таза, и таза е отворен и реално детенцето се ражда с половин мехур, като урината се излива на коремчето. Липса и част от мускулите, които са на предната коремна стена. И това е една много рядка аномалия. Даже има едно като теория, че когато Господ е създавал човека, различните опити, един от неуспешните опити е било дете с екстрофия на мехура. Самото заболяване изисква така
много рано операция, до втория месец от раждането на детето, която е с комбиниран екип задължително с травматолози, защото освен затварянето на мехура, се затваря и мехурната стена и съответно едни доста операции в времето, за да може да се, да се създаде възможно най-нормален живот за това дете, после и като възрастен. 2 месеца бебенце вече на операционната маса. Как се справяте вие чисто като човек с подобно нещо? Ами вижте, нашите пациенти са и от раждането ние ги поемаме, така че сме имали по-малки от 2-месечни бебета за лечение. Възприемаме професионално нещата, абстрахираме се от това все пак, че това е един малък човек и се концентрираме върху свършване на нашите задължения. Но като цяло работата с деца е много по-лесна, защото анатомията при децата е много по-чиста, по-естествена, за разлика от един възрастен човек, който се променя с времето, нали? Да. Е по-труден за работа понякога. Останала съм с впечатлението, че по-често момченца посещават урологичните кабинети, но това вярно ли е или по-скоро и момиченцата имат такива проблеми? Момченцата често посещават урологичните кабинети, тъй като ние се занимаваме с мъжката полова система. Да. Момиченцата, ако имат проблем вече, когато навлизат пубертета или други причини, ходят на гинеколог. Но ние имаме и много пациенти момиченца, тъй като едно от най-честите заболявания при жената, както знаете, това е цистит. Да. Това е възпалението на пикочния мехур, което води до неприятно често уриниране, болки при уриниране, по някой път и кръв. И при момиченцата много често може да се получи от настинки, от също от така спад на имунитета. И затова ние ги поемаме. Така, нали, след като личните лекари не могат да се справят, те идват при нас. Също при момиченцата, както и при момченцата в ранна възраст, има и такива проблеми с самото уриниране, така наречените неврогенни пикочни мехури, които, тъй като тренировката на мехура се изгражда с времето, ако има нарушения, които не са от естество, от инфекция, тогава ние се занимаваме с това нещо също.